Трябва ще включим сега по-късно в предаването с още включвания за инцидента. Какво се знае до момента? Знае се до момента, че са двама. Сега тя ще ни каже и повече, че са в болница. Колко пъти е стреляно, Рони? Какво точно се е случило? Имало ли е много хора по времето, когато стрелбата е настъпила? Добро утро. Добро утро. Да, имало е хора и в пицерията, и пред пицерията. Иначе извършителите все още се издирват. Стрелбата става тук, пред тази пицерия, в столичния квартал Стрелбище. Простреляни са двама души. Ивайло Богданов на 38 години и Божидар Рулански на 26 години. И двамата са криминално проявени. Единият за разпространение на наркотици. Той лежал в затвора. Другият е за кражби. Основната версия, по която работят разследващите, е разчистване на сметки в наркобизнеса. Предполага се, че стрелците са били двама, поне такава е версията до този момент, и че са се оттеглили с два различни автомобила в две различни посоки. Стреляли са, когато са се разминавали, образно казано, с мишените си. Единият има две прострелни рани в гърдите, другия има четири. Две в рамото и две в ръката. При мен е Иван, който е охранител на фитнеса. Той се намира буквално до пицерията, пред която става стрелбата. Добро утро, Иване. Добро утро. Ти вчера си бил на смяна. В 22.08 е подаден сигнала. Какво чуваш и какво виждаш? Значи сигнала получихме от когато излезнахме от тръбището. Получихме сигнал от 4-5 пъти изстрел. Вдолу ветрилото. Излезнахме отвънка. Явно... Чули сте 4-5 изстрела? Да. Били сте вътре във фитнес? Да. Излезнахме да видим какво става. И един джип мина. Някакъв черен, не можах да видя какъв е. След това, след 2 минути, като ми замина този джип, дойде този човек на ранения. Единият от ранения? Да, дойде и мина покрай фитнеса, точно до фитнеса, няма и 2 метра от фитнеса, пред една човека, само вика умирам. Какво състояние беше той? Тежко много беше. Ти видя, че е прострелян? Да, той личи по тялото му, има рани и беше много зле. Каза, умирам, вие какво направихте? Тогава си тръгвали, предполагам, последните клиенти от фитнеса? Да, последните клиенти от фитнеса и някой помоли да му викнат той 12 и бърза помощ. Тото вече видяхме човека на земята и помоли сме да му се обадим на 112. Да дойдат линейка и полиция. Бил е с куче, казваш? Да, бил е с куче. Кучето беше до мене, аз го фанах. Когато го дигнаха на линейката, просто пита, може да си взема в кучето. Тия казаха, не мога. И аз речих да го държа по мене, да може да дойде някакъв човек да го вземе кучето. И по-късно, след половина един час, дойде човека си взема кучето. Ти по-късно разбра, че всъщност са двама простреляни? Да, по-късно разбрах, че още един има прострелян, ближе до витрилото. Аз разбрах само един човек, който беше паднал пред фитнеса. Виждал ли си го този човек в района, доколкото разбирам, не, как е жив? Не, не. В първ път го виждам. Не съм го виждал в друг път. Казват, че стрелците всъщност са стреляли, докато са се разминавали пеша с тези, по които са стреляли. Да, точно така. Когато той момент, който се минава, другия вече почва да стреля по него. А другия, изобщо не нам представя как е станало до ветрилото. Ти какво видял си един джип просто? Да, просто видях само един джип, който мина бързо и от него няма 2 минути и идва този човек на ранения. Мислиш ли, че в този джип е бил някой от извършителите? Поред камерите, където ги гледахме към фитнеса, да. Този е бил, защото той беше спрял и нямате 2 минути и потегли. И след 2 минути идва този човек на ранения. Иззети са записите от охранителните камери. Да, замахме гава. И пак ни кажи какво точно се вижда. Значи вижда се, само стрелбата не се вижда. Само се вижда човек как упада пред фитнеса и както минува и жипа, където е станала пострелката.
А ти откъде подозираш, че е въпросният джип на един от стрелците или един или двама, не знаем. На том видео вътре в джипа колко човека съм, просто на камерата, където той се вижда джипа, половината от предницата, и там беше спрена. Когато тръгна джипа, по него за 2 минути идва ранения човек. Оплашил си се, не знам от колко време работиш като охрана. Аз съм тук от 2 години и половина от този фитнес. До сега ми не е случвало такова нещо. Да, по принцип на друго места, да, случвало ми се, ама такова първ път не съм виждал. Само секунда, има въпрос в студиото. Рони, ако може да уточним нещо, ако е възможно, значи се смята, че има вариант, при който по двамата стрелят различни хора. Двама души са с различни коли. Така ли е? И всъщност двамата заедно ли са вървели и двамата простреляни? Или са се разделили и на различно място в пространството е стрелбата срещу един и стрелбата срещу други, особено ако са две коли? Една от версиите е, че са били двама стрелците и че са се оттеглили с два различни автомобила в две различни посоки. За сега също информацията е, че са се движили пеша и буквално са се разминали с тези, по които са стреляли, след което са се качили в автомобилите. Тоест, те са били паркирали, слезли са пеша, чакали са ги, тогава е направена стрелбата и са си тръгнали. А понеже е малко тъмно, това за тебе, което виждаме точно какво е тъмно и не виждаме много добре, не може да си представим разстоянието до ресторанта. Опитваме се да си представим, да, това в дъното явно е ресторанта, което... Сравнително близо съм до ресторанта, всъщност да, там където... виждате светлините. Това е въпросния ресторант. Рони... И пак само джипа какъв беше? Но видях марката. Това видях там черен джип беше. Да, да. Исках да попитам само в миналото имало ли е някакви инциденти, свързани с това място, този ресторант или района, като място за срещи, като нещо, което можем да добавим. Тъй като, вероятно, общото между двамата, което знаем поне сега със сигурност, са наркотиците, нали така? В миналото. Да, да, да. Пак казвам, че една от версиите е разчистване на сметки в наркобизнеса, но доколкото знам, тези двама души са работили на ниско ниво в йерархията. Все още не се знае за кого точно са работили. Тук конкретно пред този ресторант аз лично не знам да има инциденти, но в фитнеса, който буквално е залепен за ресторанта, да кажем, че фитнеса се посещава от така добре охранявани хора, които лично аз съм виждал многократно. Да. Рони, благодарим ти за сега. Ще видим отново, ще включим малко по-късно в предаването и с нова информация и с обобщение на тази. Мисля, че доста подробно успяхме да разберем. Благодарение на свидетеля, до който Рони се добра, какво се е случило. Иначе няма опасност, нали няма опасност за живота на ранените. Няма опасност за живота на ранените. Двамата са в болница, ВМЕ и Пирогов. Благодарим ти към